Здрасти, как се казваш? Здрасти, брат, аз съм Алекс Валентайн. Откъде си? Не знам аз къде съм. София, от Варна, от Смолян, от всякъде горе-долу. Как разбра за мен? Точно знам за тебе от миналата година, може би юни, юли, август, нещо от този сорт и просто видях, че се занимаваш с подобни неща, с които аз се занимавам и викам, тук мога да се завърти нещо и всъщност оттам ни почнаха отношенията. След като се запознахме и като почнем да работим заедно, какъв беше процесът? Значи, ти имаш един такъв апроуч, който пък го нямат много хора. Това може би, защото ти учиш и в чужбина и така нататък, просто си много по-open-minded. Първо, използваш малко по-индиректен метод, т.е. не си толкова директен, не задаваш някакви директни въпроси, което ми позволява да се свържа на по-лично ниво с теб, което от своя страна, брат, изгражда и по-добра връзка между мен и тебе, нали така? Да. Другото нещо е, че имаш хубав онбординг процес, ще го наречем, просто задаваш правилните въпроси по правилния начин. И по този начин дърпаш информация от мен, за да може ти да създаваш съдържанието, от което аз имам нужда. Даже бих те сравнил с, да речем, теб с една агенция, която е на пазара от 20 години. Те нямат такъв онбординг кол, така ще го наречем, или разговор опознавателен, в който да ми зададат въпроси за мен, моята история, моето линго, защото виждаш, че аз говоря по малко по-махленски, ако щеш език го нарича. Не съм някакъв толкова културен и формален. Така че с теб нещата бяха по малко по-нестандартен начин, но си казвам, айде ще се доверя да им как ще се получат нещата и добре ме обработи, за да вземеш информация от мен, за да може в крайна сметка да създаваш съдържанието, от което имаме нужда. И всъщност продължаваме да работим с теб, не знам вече колко време стана. Дори не движиш някой от акаунтите в TikTok, така че знаеш как да зададеш правилния въпрос, за да можеш да създадеш правилното съдържание. Защото в крайна сметка виждаш, аз говоря на малко по-интересен език, малко по-директен, малко по-груб дори, ти успя да вземеш информацията от мен по правилен начин. Така че процесът теб за работа е много по-изчистен, така че всеки един, който всъщност гледа това нещо, нека ти се довери, все се работи. Добре, след като разбрахме процеса, какви са резултатите ни след работа с мен? На първо място, брат, то е exposure или очите, които са видяли нашето съдържание. Не пак казвам, ти с твоя си approach, който е по-личен, успяваш да изкоптиш от мен информация, която може да резонира с моят перфектен клиент, с зрителя всъщност. И този exposure всъщност ми увеличава пайплайна. Ние сме говорили за тези неща. Всъщност фунията ми, да речем, в началото на месеца преди работа с теб, да речем, от 50 000 души, които имат интерес за работа с мен. След като почнахме работиме с тебе, започнаха да идват хора, които казват, видяхте от тук, видяхте от там, именно твоите канали, които ти ни рънваш. Което само по себе си не само, че ни генерира повече гледаемост на съдържанието, повече разпознаваемост, повече доверие за бранда ни като цяло, а ни увеличава пайплайна с възможностите за затваряне на сделки. И само по себе си, впрочем, ако не се лъжа, даже вчера Тихомир, имам един клиент, който е дошъл от теб, защото ни каза, имаме от този акаунт ни препратиха към теб. Така че само по себе си това нещо ни генерира повече сделки. За всеки един, който гледа това нещо, гледанията само по себе си не са толкова важни, колкото възможностите, които те ви генерират. Или на по-елементарен език, едно гледане, да речем, един потенциален нов клиент. За мен това е най-важното. Наистина да има резултат от тези видеа. А при нас има. Мерси много. Като цяло би ли ме препоръчал услугите и нещата, които правят за тебе на други хора? Абсолютно, пак казвам. Всеки един, който иска да разрасне бранда си или не е нужно дори да има някакъв онлайн продукт, дори да е някакъв физически продукт, ти знаеш как да вземеш правилната информация по правилния начин, как да разкажеш историята по правилния начин, как да предадеш това, което всъщност е тук в главата ми по разбираем език. Така че всеки един, който иска да разрасне бранда си, продукта си, да стигне повече хора, 100% те препоръчвам. Знаеш какво правиш, а и си млад на хъса младеж, така че с две ръце и с два крака те рекомендвам, бро. Мерси, бро. Найс.